Здравейте! Казвам се Розалина Дудекова и бих желала да ви представя курс по спортни танци за деца. Преди всичко, какво представляват спортните танци? Балните танци са изключително комбинативни, атрактивни и разнообразни. Те се делят на две групи – латиноамерикански и стандартни танци. В програмата на латиноамериканските танци може да видите самба, ча-ча-ча, румба, пасо добле и джайв. Стандартните танци са английски валс, танго, виенски валс, фокстрот и куикстеп. Спортните танци са спорт, но преди всичко те са изкуство. Акцентира се върху правилното развитие на децата като танцьори. Танците представляват хармония от музика и движение. Те съчетават не само активна двигателна дейност, но и красотата на изкуството. Всеки урок е свързан с физическа активност и положителни емоции. Комуникацията в групите по танци подобрява взаимоотношенията между децата. Не само изброените по-горе танци се изучават в нашите програми. Включени са и забавни танци, като меренге, полка и рок. Те се танцуват с цел забавление преди всичко. С какво могат да бъдат полезни танците именно за вашето дете? Подобряване на здравословното състояние, двигателната култура. Развива музикалност, активност, артистичност. Дисциплината, волевите качества, комуникационните способности също са част от етапа на обучение. Какво предлагаме ние? Курсове по латиноамерикански и стандартни танци за деца. Те могат да бъдат от 2 пъти до 3 пъти седмично. Обучението се провежда във вашето училище. Организиране на открити уроци, партита с танци, посещение, участие в концерти и състезания по спортни танци. И коя съм аз? Розалина Дудекова се казвам още веднъж. Занимавам се с спортни танци от малко повече вече от 15 години. Дълги години съм активен състезател към клуб по спортни танци София Данс. Достигам клас Б в състезателната си кариера. Участие в състезания, шоу-програми, демонстрации, семинари и частни обучения. Имам опит в клуб по спортни танци Емпорио Данза, който се намира в Италия. Танцувала съм в увеселителен парк Samsung Everland. Освен това, бях тим лидер и преподавател в същия парк. Инструктор съм на групи с деца и възрастни, дипломиран треньор по спортни танци към Националната спортна академия, преподавател по спортни танци към клуб по спортни танци Акцент. Благодаря ви за отделеното време. Искрено ви пожелавам да се докоснете до магията на спортните танци.